Здравейте, добре дошли в едно ново видео, в което отново ще излезем с нас. Последните 2 дни само вали, но днес цял ден ще снимаме за един бранд видеа, така че смятам, че ще ви е интересно, ще ви показвам някакви неща зад кадър, тъй като ще снимам с камерата и телефона мога да го ползвам. За снимки сме наели апартамент в Пловдив и трябва да се настаним към 1:30. В момента е 12 часа. Габриела сега се оправя. Аз хапнах преди малко, закусих, така че оправям багажите, които остават, тъй като имаме доста аксесуари, които носим. Отделно дрехи, отделно 2 статива, камерата, батерии, какво ли още не, осветления. Така че ще има бая багаж. Свалих единия курс с багаж вече. Общо взето е това за сега. Ще пооправя останалите работи и ще се включа после като тръгваме. Сега ще ви покажа една лампа, която си направих сам и я ползвам от време на време, когато ми трябва до някакво допълнително осветление. Не свети много добре и не става за основно осветление, но е супер за нещо допълнително, просто да светя е така в бекграунда. Ето това е лампата. Всъщност това е панел, който се води градински панел, за в градината си сложиш да ти свети. Изрязал съм отвор на кашона, сложил съм го вътре и съм го залепил с циксо, за да може да стои. Като беше супер много играчка, в един кашон Jim Beam, дет ми е останал. Вътре страните съм ги налепил с фолио, такова отразяващо се. То не знам, не за печене ми... готварско е, в смисъл и за готвене се ползва. И отпред залепих оризова хартия, като всъщност не е оризова хартия, трябваше оризова хартия, но нямах. Затова залепих хартия за печене, която е бяла. И мисля, че свети добре. Сега не мога да ви покажа, защото няма контакт. Сложил съм му един кабел 2 метра някъде, 1-2 метра. И да, за допълнително осветление е топ. Като се има предвид, че това нещо ми струваше 25 лева лампата, кабела беше някакъв стар останал и кашона не съм го купувал, така че това струва не повече от 30 лева цялото да си го направиш. А едно хубаво осветление струва супер много пари. Значи отправям останалите работи. Това просто исках да ви покажа, защото смятам, че някой може да вземе някаква идея, не е нещо вау и много хора са го правили, но просто да го покажа. И друго нещо, което исках да покажа от ДВ, но просто забравих да го снимам, е един много як сос от Lidl, който си слагам на яйцата, на пилешкото и на всичко. Много е топ. Ето този. Води се Sweet Chili и е брутален, особено с пилешко филе. Супер много си отива. Не е толкова лют за тези, които не обичат люто и е сладникъв. Топа е. Тръгнахме. Сега ще покажа целият багаж, който съм взел. Така, дрехи, камера, работи за снимките, лампи, разклонители, стативи, лаптопи, храни, глупости, така че сега тръгваме. Пристигнахме в апартамента, тук що качихме багажите. Сега ще го покажем. Така, това е входната врата. Тук има маса с столчета. Тук да си оставиш якенца, това гардеробче. Ето го и хола с телевизор, диванче. Тук е кухнята. На снимката изглеждаше доста по-голям, но и този ще ни свърши работа. Продължаваме насам. Ето тук е банята. Топли баничката. И остава само спалнята, която също е доста прилична. Има и голямо огледало, което ще ни свърши добра работа за едното видео, което ще правим. И тук има още една тераса, която е, може би, една по-голяма. Още сме почнали да снимаме поради проста причина, че правим прическа. Аз ви показвам един кадър, на който правим прическата. Прическата искаме да е характерна с 2 копчета отгоре. Просто отнема много време да се направи. Аз не съм майстор и се опитвам. И отидох до Лилито, то буквално отсреща, за да взема лак за коса, защото нямахме. И сега пак отивам до Лилито. Прическата е готова, обаче ми трябва кърпа и препарат. Трябват ми кърпа и препарат, защото то не е препарат, ми някакво праскало да ме пълня с вода. Защото едното видео се използва такива неща. И забрахме да вземем. Поне Лилито е наблизо. Взехме обикновен препарат за такова и 2 микрофиберни кърпи. Така че почваме. Сет номер 3 вече в банята, лампата отгоре. За 4-тото видео
Това е положението. Смених обектива, за да хващаме повече, защото е по-широко снима. И снимахме тук с едно осветление там, едно там и стана добре след 10-ти опит. Да хапваме, вече към 6 часа. Сега ще ви покажа какво ще ядем. Черна паста с котич чиз и краставички. Сама аз. Аз имам скумрия, която е пушена, малко крем супа, която ми остана от вчера и хляб. Ще хапна и така. До седмото видео сме може би някъде. Да, ние сме някъде до средата и вече сме гроб. Към 7:30, 8. Да. Проблемът е, че ни отнема по 1 час на видео. И да. Но най-вероятно ще останем до към 12 да поснимаме. Няма как иначе. И трябва да съм доста енергична сега за следващите видеа, така че ще думкам малко кафета и снимаме. Продължаваме. Ето това е следващия сет, който правим. Сега го показвам. Имаме. Кадъра ще е това. Като едната светлина ни е тук. Другата тук. Естествено има и лампа, просто защото нямаме чак толкова осветление. И да. Видео номер 8 или 7 или 9. В банята. Ето. Което сме ги направили. Да, това е за сега. Вече мисля, че към 8:30-9. Имаме още няколко видеа, които ще направим сега. И ще трябва да спрем, за да може да зареда батериите на камерата, че 2 от тях вече свършиха. Остана ни само една, която в момента използваме. Така че да, ще заредим батериите, може би ще хапнем нещо, ще си поръчаме суши от Хепи, тъй като Хепито е буквално отсреща и ще отидем да си го вземем оттам. Включване. В момента е към 9 и нещо. Отивам до Хепито да взема суши, тъй като си поръчахме. И да, вече сме, мисля, че към 10-11 видео, така че остава още малко. Капанката я взехме и продължаваме. Между другото, днес супер случайно реших да снимам. И ако са интересни такива видеа, ще се радвам да кажете, нямаме никакъв проблем да снимаме и още. Просто не всеки ден ни е интересно ежедневието. В случая това е изключение цял ден да не има апартамент, да снимаме и така нататък. Да, просто когато е интересно и има какво да правим, с радост ще го снимаме. Що приключихме с последното видео. Там, да. То колко е, че съм към 11 часа вече май, или 10, всъщност не 11, мисля, че е към 10. Не е толкова късно, но почнахме към 3. Реално започнахме с подготовките още от 1 часа, така че да, смисъл. Да, ние към 1:30 дойдохме тук, докато тя се гримира, докато правим прическата, която отне доста време. Тя сигурно прическата сигурно ни отне 1 час. Да, толкова беше. И да, това ще е за сега. Механизъм, който сега ще ви покажа, който използвахме за едната лампа. Тук има контакт. Естествено това го размествахме за различните сцени, но свързан разклонител, който съм го омотал по статива, за да може да виси. От тук вкарвам зарядно и кабелче за тази лампа, защото батерията й падна. След това се слага глава за статив тук и това се прикрепя. И по този начин може да се закача. Аз исках да я закача за камерата, но реално не се получи, тъй като в магазина ми продадоха грешна приставка. Но това е по-добрия вариант, тъй като може да нагласиш навсякъде, не само основна светлина. А и ние за основна светлина използвахме по-голямата, тъй като свети много повече. Но да, това беше просто вметка. Станахме, в момента е 7 часа вече, станахме в 6, за да оправим багажите. То всъщност нощи ги дооправихме, днес само събрахме останалите неща и напуснахме, качихме всичко в колата.
Да, това ще е за днескашното видео. Надявам се да ви е било интересно. Днес е неделя, Великден, така че пожелавам весели празници на всеки. И ние отиваме да празнуваме днес, защото утре имам имен ден и ще го празнуваме днес. Да, това ще е от днескашното видео. Благодаря на всеки, който го е изгледал и ще се видим в следващото.